Знаете ли, че в България има уникални местни породи домашни животни, някои от които са измежду най-древните в Европа? Запознайте се с 5 от тях. Номер 5. Биво-българска мура. Запознайте се с може би най-успешния плод на българо-индийската дружба – българската мура. Преди Втората световна война българските биволи са били добри в дърпането на тежки неща, но не особено млекодайни. Ето защо през далечната 1962 година не откъде да е, а чак от Индия са докарани бикове от породата мура, една от най-млекодайните породи в света. И така се ражда българската мура, най-високомлечната порода биволи в Европа. Годишно биволиците от тази порода дават средно по 2000 литра мляко. Има и отличнички, разбира се. Рекордът е на биволица Индиана, която за една година дава 5349 литра мляко. Ето защо не е чудно, че българската мура е най-популярната порода биволи в България и в Венецуела, където има поне 15 000 чистокръвни екземпляри от породата. Както се казва, и ние сме дали нещо на света. Номер 4. Средностаропланинска овца. Ако още не сте се досетили от името, можете да откриете тази овца из баирите на Средна Стара планина. Това е козата сред овцете. Дребният й ръст и голямата й подвижност й позволяват с лекота да катери стръмните планински склонове. Млякото е много по-маслено, а вълната й доста по-дълга от тази на повечето популярни породи в България. Затова е доста изненадващо, че почти е изчезнала от ливадите на Балкана. Но добрата новина е, че вече се правят стъпки за нейното спасяване и първите агнета от породата от няколко години щъкат из Средна Стара планина. Номер 3. Реплянска овца. Тази дребна овца е истинско съкровище, не дава много мляко, но всяка капка от него ухае на билките от планинските пасища, където пасе. Накацалите по склоновете на Западна Стара планина овце са изключително важни за опазването на биологичния баланс в биосферния резерват Чупрене. А и за съхраняването на друга национална гордост – чипровските килими, които се правят единствено от вълната на реплянска овца. Ето защо е много тревожно, че породата е застрашена от изчезване. Останали са по-малко от 3000 животни в цяла България и е изключително важно да направим всичко възможно да не я изгубим. Номер 2. Каракачанска овца. Кажете здрасти на една от най-древните породи в Европа. Това е българската черна овца. Повечето каракачански овце са черни. Тази порода е изключително устойчива на заболявания и на лошо време. Вълната й е груба, дълга и с косичест строеж, който позволява на водата да се оттича и пази животното сухо. В средата на 20 век каракачаните са насила заселени в градовете и породата почти изчезва. Агенцията по прехрана и земеделие към ООН дори я слага в списъка с застрашени породи. В последните 2 десетилетия обаче има добри новини. Благодарение на усилията на институции, неправителствени организации и фермери, броя на каракачанските овце расте. И както изглежда, ще продължим да се гордеем с една от най-древните породи в Европа. Номер 1. Калоферска коза. С рогата напред е девиза на представителите на тази порода, които са твърде своенравни дори за кози. И калоферската коза като каракачанската овца е изключително древна порода, запазена от векове. Това е най-дългокосместата коза в света. Дължината на косама й достига до 50-60 см. Дългата й козина я прави подходяща за отглеждане в тежки планински условия и е доста мека и фина, което пък я прави изключително подходяща за кукерски маски, повечето от които се правят именно от козината на калоферска коза. В България са останали много малък брой животни, но пък в последните години той стабилно се увеличава. Така че, както изглежда, кукерите също няма да изчезнат скоро. Тези и още много български породи са нашия принос към генетичното разнообразие на планетата. Загубата на всяка от тях означава загуба на уникални гени, които няма как да бъдат възстановени. Ако искате да научите повече за редките български породи или да опитате вкуса на млякото, което някои от тях дават, очакваме ви на Натура Фест.